Oh, dead from above. Това е Годино. Да, яко. Взимаш Калахари и печелиш винаги. Да, да. Аз съм мръм, е. Вагрант! Кое? Вагрант? Не, Калахари. Къде е Калахарито? Outlaw. Outlaw. Калахари. Outlaw или Вагрант? Кое от двете? Не, не можеш да се. Идва ти както. Е, така розовко. Как може да Warrior-ът? Ето сега ще ви обяснат, трябва да си мина обучението в играта, сваляте играта. Играта е безплатна, още 6 Warrior-а и правим раздаване Need for Speed. За 10 минути може да станете Warrior, истински боец в Turbo Clan. Удивително рейд. Удивително рейд, сваляте безплатно. Не мога да падна никой в момента. И ставате Turbo боец. Турбото го виждам до мене. Васе, къде си? Не така, не така, не така. Къде ти е Калахари? Не така. Ми като видиш Калахари ще не видиш и нас. Аз съм след червенко Калахари. Абе, виждам Калахарите. Картата ли са сменили? Картата е различна. Но се, здравей. Тази е. Не, същото е. Същото е. Не, има твърда гъста растителност. Какво бе? Какво искаш бе? Брат, аз гледах за бомба, спокойно. Спокойно не си. Ама те е много бутат. Умри. Не успях да те убия, ужас. Има твърде гъста растителност. Он забих се. Има твърде много хора, които ме бутат. Айде. И Теслата ме удари. Аз съм пътник. Да. Е, какво да направя по дяволите? Пет пъти ме удариха. Шегота! Шегота, аз съм улет, че тук е твоето симка му. Къде е самолета паднали, а искам да го сгазя. Ела бе самолетче. Да, да, искам да го сгазя. Минавай ги. Хора, по-скоро не минавайте през тях, за да не ги респаунвате по-бързо. Да. Той не знае как да се респауна. Аз щях да убия един. Не, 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 изчезва. Ма не, дей така ще вземе да ни гръмне без да иска. Това не е добре. Бокс, това беше ужасен опит. Да, знам, не мога да пробвам тези неща. Беше близко. От много време не съм играл GTA San Andreas. Ама и времето е само една минута, така че споко не е. О! Брат! Чакай! Той ме разби в тебе! Той се... Да, той се заби в мен, брат! Той буквално ми разби самолета в твоя. В твоята кола. Точно до мен! Не, не идваш за мене, не. Басе, ме няма да разбих се. Чакай, чай, не, не, ще убия някой. Сега ще убия някой. Басе, ти не обрязка Лахари. Да, защото той си бутна самолета в мен. Ето го бил. Аз не съм виждал до сега някой да умира с Калахари. Аз не убих някой от нощта. Не те уби. Добре, тези самолети са много гадни. Самолет, но ми е опит. 39 секунди, 9 човека бягат. Монстъра ще живее, Калахарито не умира. Е, сега ще намерим монстъра. Мале, каква пада точно. Ето го монстър. Къде е монстъра, бе? Монстър е... А, не, заклещих се в дървото! Е, защо се забиват? Кефи се. Монстър е... Не, такси! Леле, изобщо не мога да оправям това самолетче. Монстър е... Виждам монстъра. Няма смисъл, 9 секунди. Такси! А, това ме прави не видим! Йес! Айде! Твар? Калахарито никога не ме е предавал до сега. Той, Турбо, нали знаеш преди кой предупреди в чата? Същия човек се заби в мене. И умрях от това, че се заби в мене. А ти знаеш какво направи? Той се разби в мене и моят самолет се разби в тебе. Да бе, това си е неговия начин. Аз бях самолет и се опитах да те гръмна. И той се разби самолета в моя. Ох. Човек, той просто може да не може да кара самолети. Ама... Мене наистина ме буливат. Това самолетите могат да... Той го прегази. Тя всеки си натисна клаксона. Турбо! Турбо, скъпа питата дали ако се запиша с играта, дали участва за GTA. Нищо не чувам, хора, нищо не чувам. Такава лудница в войса, че... Тръпна в скърпение да влезна в ролплейс, да може да отдейте. За малко ще хапа да ме бутнат. Скъл пита да дали за играта дали ще участва за GTA 5. Какво? Ако изтегне играта, дали ще... Ега ти дисреспект, фака. Брат! Брат! Дрифт БГ не спря да ме шиба, бе! Аз ще умра. Стига ме блъска!
Майко! Не! Едното го избегнах, ама другото... Оба! Сгаси съм улик. Пам на бомбите. Чакай, аз ще изгадам. Трубото е тука. Оба! Някой от нас вече стана ли на самолет? Монстр! Брати! Дивбеге! Дивбеге се опитва да ме обърне с парито! Седим и седим и се набос! Ох, аз мале, разпаднах се като... Следваме още и ме блъска, бе, спри, бе! Дривбеге, мога да гледаш някой стрим, спри? Нещо, ще го репортнем и няма да може... Записи в дърво, а не се! Още не гъзъм е! Айде! Нека те блъска, не! Карай го! Нищо, нищо! Предизвиквай го да те блъска, предизвиквай го това! Добре, чакай, айде блъскай ме! Искам да видя колко пъти в минута му ме блъснеш! Ама той не спира да ме следва. Идеално! Аз го гледам него и не гледам за самолети, аз от него бягам. Първо здравей! Здрасти! Не, не бягай! Монстър, остани бе! Аз си взех един speed boost. О, не. Не. И си използвах speed boost-а. Айде всички в чата ми спомете сърца за дрифт, БГ. Айде, има два самолета, знак мене. Оба. Ей, тук има един. Моля го убив. Има два самолета, знак мене. Мали. Опа, извинявай. Ей, убих такито, бе! Първото ми убийство! Таки! Не таки, а е такси. Таки! Аз помня миналия път на клипа ми, когато още не съм го почитал клип, да направих към 10 фила. Speed boost! Ме не знам. Бегай, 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 8 секунди, бегай! Саваната кара назад. Бегай, бегай, бегай! Обърнах го без да искам. Okay, yes! Бегай, бегай, бегай! Оцеляхме с трубата, здравей! Айде! Айде! Speed demolition! Окей. Формули ли бе, стига с тия формули. О, коя? Та глична куча бе. Миналият първ път ни бяхме и двамата жълти и имаше един в нашия отбор. Коя формула тук е по-добра да използвам? PR 4. Той се изсилваме бутът с отборни. Не знам, сега наистина ще разбера кой фокусира. Айде. Ето тук се разбира, това е на тази места, където мога разбера, че фокусира някой. Мале, ама да има ролеска да свири. Чакай сега, ти каза PR 4, защо PR 4? Е 8-8 бе? Не. PR 4 е по-добро, бе. Не, не, тук не е. Те са с променени хендинги тук. Дидо. Абе, тук... Ама, друго изглъжда, това формула съм е карал, не съм. Брат, няма да играя. Аз съм между другото лев към направо. О, не. В самото начало. Ура, да ходари вече. Е, да разнат тук. Е, бутнаха ме още в началото и себе си даже уби. Не знам, брат. 96 човека трябва да харесат, за да направим 2000 лайкчета. Окей, значи за сега Дидо. Дидо Дрифт. Кой други? Не... Мотър минавам! Не изборих още в началото. Нямам. Васе, внимай! Върнах се! Той го изкарах. Охо, мотре, той го прати! Хе-хе! Се мата също за минава. Аз ще се карам бавно. Кажеш, мисля, кога ще растем с хървър, защото... Ще го рестартираме. Аз само да ми кажа, защото едва ли ще казвам после. Добре, дано да не ми шиба хървър. Опа! Добре, той ще се да ми направи. Леле, леле, минаваме се. След малко ще видя какво беше. Ляво, дясно, трето, пето. Мале, мале. Ляво, дясно, напред, назад. Е, той е бой с нещо си. И той е много дай. Ага. Той си от тях. Деймар. Опа. Той схвърча. Бум, бум. Докато гледах назад, ще съм убил. Браво, Shadow Fox. Гледа, той... What? Тук брейк буста май не работи. Не бе. Толкова ли не можаха да не се бутат, бе? Олем!